Здрасти, банда! В днешното супер бързо видео ще си поговорим за това как да снимаме малки предмети вкъщи в стил продуктова фотография. А защо? Щото бърче да ме пита. Не за друго. Единствената причина. Аз продуктово почти не снимам, но имам общи познания. Какъв е въпросът? Как нещо голямо колкото мишка да си го заснемем вкъщи, така че да става за презентации или за някакви такива работи? Нямам идея защо. Освен мишката, може да снимаме и неща като чаша или други такива работи. Сещам се за три елементарни начина. Четвъртия вече е свързан с много повече осветление, студио и подготовка и затова няма да ги казвам. Трите начина, за които се сещам, стават идеално и с телефон, и с фотоапарат, без значение от телефона или фотоапарата. Затова давам направо. Първо най-лесно, поне според мене и всеки почти го има, до прозорец, по възможност северен. Аз северен прозорец вкъщи нямам, за съжаление, и това е проблем, защото постоянно се сменя светлината на южните прозорци особено. Ще ви покажа няколко кадра, ако успея, как точно да стане до прозорец, но взимате една бяла масичка от IKEA или постилате на масата си или на бюрото или на каквото можете да сложите под прозореца един голям бял картон. От едната страна ви е прозореца, да кажем, че ей, тук е прозореца. От тази страна слагате бял лист, който да връща и да запълва сенките. И моята глава заема позицията на продукта. Дали ще е мишка, чашка, термосче, каничка или нещо малко, няма значение. Голям прозорец, голям бял лист, който да върне светлината от прозореца, тук да няма сянка, както тук има сянка в момента. Извинявам се, че гледам в екрана, ама нали, да видите светло, тъмно. За да съберем малко тая сянка, с един голям бял лист или с един отражател, ама нормалните хора нямат по 5 отражателя вкъщи, затова бял лист, картон, кутия от обувки залепена с бял лист, става идеално. Втори вариант, продуктова палатка. Има ги навсякъде почти, в OLX, в Amazon, в eBay, в където се сетите. С PVC страни са, представете си една голяма квадратна кутия от бяла полупрозрачна пластмаса, плексиглас, нещо такова. Ще ви покажа снимка за какво точно говоря някъде около мене. Идеален пример за това е профила на една приятелка, която качва винтидж неща за дома. Чаши, фигурки порцеланови, сервизчета, всякакви такива неща. Ще ви кача и нейния профил да го разгледате, защото има интересни работи. И там тя снима точно така, с продуктова палатка. Слага си продуктчето в палатката, штрака си с фотоапарата, палатката идва с LED лентичка, която да освети всичко вътре. Нещата се получават чудесно. Това е най-лесният начин, но трябва да си купиш палатката и, нали, да имаш място къде да я събираш. Аз такава палатка имам, не знам къде е, не съм я ползвал нито веднъж. Третия начин, който е за мен е най-скъп, ако нямаш вече осветлението, е с редица малко осветление. Ето такива лампички, мънички, LED панелчета. Или от пурите на Nanolight. Ако имаш 2-3 такива пурички, лампички или LED панелчета малки, може да си ги наредиш около продуктчетата и вече да си играеш, да си ги умекотиш, когато се налага, ако няма с какво, с лище, хартия пак в напред-назад. И човек по този начин да си нареди няколко лампички около продукта и да си снима. Надявам се, че това видео е било полезно не само за бърчеда, но и за някой от вас. Ако имате други такива конкретни въпроси, на които искате да получите отговор, пишете ги долу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала, защото мат мото ми се кара, че не ви казвам, че трябва да натиснете subscribe. И това е за днеска от мене. Хайде, чао!